Коледен благотворителен концерт «По-щастливи у дома» ще се проведе на 21 декември в зала 1 на фестивалния и конгресен център в град Варна. Повече за богатата артистична програма и за нуждите на 8-те центъра за настаняване от семеен тип на територията на община Варна ще разберем в следващите минути от госпожа Диана Дянкова, директор на социалната институция, която е вече в нашето студио. Добро утро, госпожо Дянкова. Добро утро. За колко деца се грижите в центровете за настаняване от семеен тип във Варна? Преди да поговорим за концерта и това, което предстои, това е първият въпрос. Да. Комплексът за социални услуги за деца и младежи във Варна обединява 8 центъра за настаняване от семеен тип. Всеки от тези центрове има от 10 до 14 деца и младежи, като всички центрове са разположени на различни адреси на територията на Варна и село Тополите. Да. Всеки център си има ръководител и специалисти, които работят с децата. На каква възраст са децата предимно? Ами това са деца и младежи на възраст от, да кажем, от 4-5 години ни е най-малкото дете. Имаме вече младежи на 30 и няколко години. Да. А всъщност това само деца с увреждания ли са? Не. 6 от центровете са за деца и младежи с увреждания, а 2 от тях са за деца, за които са изчерпали всички други възможности. Това са деца без увреждания. Да. За колко души се грижат за децата в отделни центрове? Какви специалисти работят с тях? Ами, както вече казах, специалистите са ръководител, който има подходящо образование, специални педагози, социални работници, психолог, възпитатели, помощник възпитатели, детегледачи и други специалисти. Има ли достатъчно персонал? Разбира се, че персонала няма да достига никога, колкото и хора да работят, защото за децата с специални нужди е хубаво за всяко дете да има поне един човек, който да се занимава персонално с него, както е в семейството, всяко дете да си има двама родители. За съжаление, все още сме далеч от тази идеална мечта, но се стараем да полагаме всички усилия децата ни да бъдат задоволени с всичко необходимо и да получават индивидуална грижа и подкрепа, каквато е идеята изобщо на центровете от семеен тип. Да. Липсата, може би, понякога на интерес към тази работа, на какво го отдавате? Може би притеснение за това, че ще работя с деца с увреждания или... Работата като цяло е доста сериозна и трудна и много отговорна. Един човек, когато работи там, той носи отговорност за живота и за здравето на тези деца по време на смяната си. Привързваме се към децата, те стават наши близки деца и това всъщност е и хубаво, но и много трудно, много емоция се дава. Човек просто трябва да е отдаден на работата си, за да работи на такова място. Абсолютно, наистина, отдадеността е основен елемент. Какви са като цяло нуждите на центровете за настаняване от семеен тип? Ами, центъра за настаняване от семеен тип представлява една къща, в която живеят повече от 3-4 деца, както е в едно нормално семейство. Там живеят от 9 до 12-13 деца, които имат родители, в кавички. Това са хората, които полагат грижи за тях. И всичко, от което имат нужда, е това, от което има нужда една къща, един дом. Да им е топло, да са нахранени, да са платени сметките за тока и водата, да са облечени, да ходят на училище, да се полагат за тях специални грижи, ако имат нужда от това. Имат нужда да отидат на лагер, да получат специални уреди за рехабилитация, за сензорна стимулация. Изобщо много са нуждите, ежедневни са. Издръжката ни се поема от държавата и от общината, но за съжаление средствата не достигат за всичко. Успяваме да задоволим най-основните нужди, но за всички допълнителни неща, от които имаме нужда, търсим съдействието на спонсори, на наши съмишленици, които за радост намираме. Да. Това е хубаво, наистина. Сега да поговорим малко за концерта. Коледен благотворителен концерт «По-щастливи от дома».
Това е неговото заглавие, да кажем. Да ни разкажете малко повече за програмата. Доста богата и пъстра ще бъде, както разбираме. Да, програмата ще бъде много интересна. Участват известни на Варна, а и на България изпълнители. Няма да ги подреждам по важност, защото всичките за мен са много важни, тъй като участват напълно безплатно в благотворителния концерт. Това е гайдарски оркестър Диньо Маринов, вокална формация Bungee Singers, танцова школа The Center с Rio Crew и Rio Kids, магиосникът Арсен, балетна школа Реверанс с най-малките си балерини, танцова школа Възрожденци, и разбира се, финалистите от Гласът на България тази година, които заеха първо и второ място, Атанас Катилиев и Тино. Ще има и други изненади. Част от нашите деца и младежи също ще се включат. През последните няколко седмици направихме няколко сесии с известни варненски художници, съвместно с децата и младежите от центровете. Те нарисуваха картини, които също ще бъдат показани на концерта. И ако някой от хората желае, може да се закупи картина. Прекрасно, наистина. И всъщност тези средства, сега да поговорим и за тях, които ще бъдат събрани, тъй като концертът е благотворителен, на къде ще бъдат насочени средствата? За какво? Всъщност, идеята на този концерт най-вече е да кажем повече за нас. Защото нашето общество все още се учи на това сложно и трудно умение да общува с хора с различни специални потребности. Затова най-основната цел е тази. Да говорим повече за себе си, да се срещаме повече с обществото и, както обичам да казвам аз, да социализираме обществото. Разбира се, ще има средства, които ще съберем. Нашите желания и цели са много големи. Ние обичаме да мечтаем, защото когато човек мечтае, постига повече, отколкото ако няма мечти. С събраните средства ще закупим за всяко ЦНСТ специални спортни уреди и люлки за детски площадки, уреди за сензорна стимулация и рехабилитация, като бягаща пътека, басейн с топки, обзавеждане на стая за стимулация, игра и релакс. Това включва сензорен център, резонансна кушетка, тактилна пътека. Всеки от центровете си има изготвени индивидуални списъци с посочени нещата, от които има нужда, с тяхната цена и мястото, откъдето могат да бъдат закупени. Да, каква сума очаквате да съберете, за да могат наистина всички тези неща да бъдат закупени? Ами, честно да си призная, към днешна дата ние вече сме продали всички билети от концерта. Там сумата не е толкова голяма, но се надяваме на спонсори, които да ни помогнат с това да закупим тези неща, към които сме се насочили тази година. Добре. Така че не мога да кажа каква сума. Надявам се да е достатъчна. Но със сигурност от този концерт ще бъде от голяма помощ сумата. Разбира казахте, се. Ще има пълна зала, разбира се. Че и всички билети са продадени. Как? Аз предполагам, че и след концерта ще има също интерес към нас, защото по този начин много хора ще чуят за нас, още които не са чули, и ще се заинтересуват с какво могат да ни бъдат полезни. Според вас как приемат българите различията? И ето казахте, че има хора, приятели, съмишленици, които помагат всъщност, което е така добър атестат. Хората искат да приемат различните, но не знаят как. И това е съвсем нормално, защото ако не си се сблъскал никога с такъв човек, който е по-различен от хората, които виждаш всеки ден, няма как да знаеш как да реагираш. И често пъти те реагират доста неадекватно, въпреки желанието им да са да общуват, да направят нещо, което да бъде полезно и хубаво за тези деца и младежи. Да, както казвате, наистина, може би има желание хората. Българин е благороден по природа, така е. Но понякога просто наистина така не знае. Е.
не знае как. Как могат да ви намерят хора, които искат да се включат и да допринесат за тази кауза? Аз вярвам, че сега има много хора, които ни гледат и ще искат да направят това. Ами, хората могат да ни намерят във Фейсбук, могат да ни намерят също в сайта на Община Варна. Ние се намираме в квартал Изгрев, на улица Невен, номер 4, има два центъра, в Владиславово, на последната спирка на автобусите има три центъра и в селото Полите, на улица Александър Димитров и Георги Градев, има още три центъра за настаняване от семейен тип. Но Фейсбук, интернет, да, сега само да напишат ЦНСТ Варна и веднага ще ни намерят. Да, наистина. Получавате, предполагам, доста подаръци, дарения от добри хора. Да, има много добри хора. Наистина има много добри хора. В годините, в които работя тук, срещам доста такива. Да. Хубаво е наистина да бъдем добри и благородни, не само когато наближат празници, покрай Коледа или други празници, винаги да бъде така. Да. Да, аз съм нещо, което ми е направило впечатление, между другото, тъй като съм имал възможността покрай една инициатива преди години, когато и ние така Черно море се включихме с подаръци за децата. Наистина там те получават тази топлина. Усеща се още като влезеш вътре този уют, радостта на децата, когато видят подаръците. Много се радвам, че сте го забелязали. Да. Наистина е така. Опитваме се с всички сили и възможности да направим така, че децата да се чувстват наистина у дома. Да. Или да бъдат по-щастливи у дома. Да бъдат по-щастливи, което означава, че и специалистите, ето, за които говорихме в началото, си вършат добре работата, че са отговорни и отдадени. И отдадени, да. Точно така. Да, в края на нашия разговор много да припомним още веднъж за концерта. Може би една възможност за подкана към всички варници, всеки, който желая, иска да посети концерта, макар че билетите са продадени балкона вече. Балкона все още е свободен. А, балкона който е свободен, иска, може на балкона, да. Да. Да напомним къде, в колко часа. На 21 декември, зала 1 на фестивален и конгресен център от 18 часа. Заповядайте, ще ви очакваме. Ще бъде много цветно, много пъстро, с много интересни музикални изпълнения. Магьосникът Арсен, който винаги е изключително атрактивен. Благодаря за това гостуване. Аз също ви благодаря. Надявам се, че сме успели и ние така да привлечем вниманието на хората. И всеки наистина уважаеми зрители, който има желание и възможност, нека да се включи. Дори извън този концерт, просто ако има възможност да помогне. Много ви благодаря. Да направим Коледата на децата още по-щастлива.